Добро утро! Днес денят се очертава да е много хубав. След един час ми е влакът за София и сега се обличам и ще тръгвам към гарата, за да отида по-рано. Добър ден! Билет за влака от 2,6 за София. Вече съм на гарата и имам някъде 45 минути до влака и колко ще го чакам? Се мога да кажа, че вече пътуваме. Часът е 4 без 10. Имам още някъде 5 часа път, което не е много. И така. Часът е 5 без 15 и влак. В момента съм към Корнелия Пица, влака в София закъснява 35 минути относително. БДЖ. Добро утро, хора. Днес е 29 август. Днес е денят, в който ще се видим. Да, остават по-малко от 10 часа. Не знам колко време са. Това е много малко време остава до срещата. Ще се видим там. После. Това е Paradise Mall, дами и господа. Paradise Center. И съм пред него, очевадно е в ремонт. След 2 минути се качвам горе и поръчаме представлението, естествено. Както виждате, има доста хора. И там има една телевизия. ТНТ и ето години час. Това е Иван. Иван е сам. Снимам, да. Здравей, Иване. Здрасте. Дай пет. Банката продължава оборотен. Хайджаквам влога, да знаете. Смисъл вече аз съм. Ето сте във влога на Мистер Бинс, във влога на Иван. Мистер Бинс е във влога на Иван. И това. Кой е това? Това е Крис. Това е Петър. Здрасти, Крис. Чакай. Здрасти. Значи опитваме се да влезем в момента вътре, където е сцената, нямам посал къде. Трябва да я намерим с Кристиан. Здрасти. Ето ги двете събрани, обаче има прекалено много хора. Ето, отново го налазиха Крис. Ето пак. Гуш. Трябва да сядаме тук, окей. И мене. Чано виждаме.
Здрасте. Нищо. Имаш много поздрави от Галото. Ето го и той! Колегите. Защо си на купона вътре? Кой купон? Вътре бяха до сега. Изпуснах ли? Ми изпусна. Искам да ти благодаря това. Намерих го на земята. Добре, аре, приятна среща. Време си. Извинявам се от името на Габриела Лайп 7, че не можа да дойде на срещата, понеже просто не можа. Павло Колев, Димика, Павло Димитрова, Написа, Мария Василева. Мария Василева! Имаше бирички. Се готвя. Криса, откова или жените? Искам да си ходя. Следващ въпрос. Колко време се скудира пикнята, докато... 2 месеца бяха, приблизително. Има още на шеф, продавам го за благотворителност. Дай бита! Просто Дими, как е бахове? Господи Боже, Исусе Христе, ме питате! Аз нямам нужда от микрофон. Да, снимам. Кажете здравствуй, да. Сега отиваме да хванем метростанцията, ще хванем, боже, отиваме към метростанцията, за да хванем метрото, за да успеем да отидем до Софийския университет, оттам Да ядем. някак ще се оправим, за да ядем най-сетне китайско или Не, после ще каквото ядем е. китайско, ние двамата. Ще видим. Това е Петър. Мархаба. Петър много добре говори руски. Да. Привет, друзья. Така. Вече сме пред един ресторант, който ще ядем. Нещо прекалено добре. Спирам Бога точно тук.